Село мое, село чудно. Беше село много людно, пусто днес и мъко жива, радост моя най-красива. Село мое, село чудно, радост моя най-красива. Село мое, село чудно. Село мое, село чудно. Село мое, село чудно. Като тръгвах насам и свекърва ми заръча да ви кажа. Аз стига с тази свекърва, ма по свекървата свекърва. Боже, ти ще изкараш някой от важна по-важна. Па ние знаем, че тя от проста по-проста. Направо си обикновена, да не кажа глупава. Ама па за сметка на това е пълна с грехове. И ти сега като казваш грехове, ти изобщо знаеш ли, що е то грях? А? Вие знаете ли, що са греховете? Не знаете, що си нямате някоя умна прабаба да ви каже, вие не ги знаете тия неща. Е, като не знаем, па ти ли ще ни кажеш, що е грях? Ти специално трябва да знаеш всичко за греха, защото по тънката линия си много греховна. Ма то това не е грях. А, не е удоволствие, грях е.
Всеки си има своите грехове, ама не всеки знае, що е то грях. И сега ще ви кажа какво е грях. Аз знам какво е грях. Значи в наше село имаше един непрокопсаник да вземе да изгони баща си от къщата. И преди това му ударил два шамара. Ау, това е грях. Права си, то е голям грях. А в наше село има един кумец, дето хич не почиташе кръстника си. Ама ни на празник, ни никога. Не ходеше изобщо да го вижда и не сядаше с него на една маса. Той е голям грях. А в наше село имаше една жена, дето беше малко въртиопашка. Отиде при един чуж мъж и легна в леглото при него. Не знам дали това е грях. Е, как да не е грях, ма? А, грях ли? Голям грях, разбира се. Голям грях е той. Виса, да не си ти била тая жена въртиопашката, защото и ти обичаш да ги правиш тия неща. Не. Не съм била аз. Аз такъв грях не помня, пък и не мога да го направя. Не. А знаете ли, че голям грях е, ако грабиш от народа? В нашия край селото имаше един, дето продаваше народна земя. Ама беше награбил толкова много земя да продава, че накрая го вкараха в затвора. Той си е голям грях. Голям грях. Той. Аз па знам, че когато извършиш грехове, душата ти отива в пъклото. О, да пази Господ! И няма излизане оттам. В нашата кръчма имаше един кръчмар, дето много обичаше да разрежда виното и ракията с вода. Не знам сега, това грях е, нали? Е, не знам дали е грях. Ние с моя Жеко като седнем да вечеряме и турим един литър вино и така добавяме малко лимонадка, бе. Е, па ние грешни ли сме сега? То вашето от скрънзлък. Ето и значи е малък грех. Малък грех е. Айде, нема страшно. Имаше един овчар пък в наше село, който беше откраднал чуждо стадо и цела година го води на паша. Ето и си е грях. Аз знам, че е грях. Ако кърмиш и не искаш да покърмиш сирач, е това си е грях. Грях има? Как не е грях? Аз знам, че ако жена развали чуж дом или къща, това е голям грях. И ако раздели мъж от жената му. Много голем ти да внимаваш, ма. Ти па само това чакаш. Нека па да те раздели с мъжа ти. Аз си го обичам. Мама, никой не може да ме раздели с него. Тъй както сме се разприказвали, си мисля, че нямат край тия пусти човешки грехове. Повече от род на кръв.
нашето приятелство. Ти си повече от брат, повече от род на кръв. Гостунче на този свят, ти си ми приятел прав. Ти си повече от брат, повече от род на кръв. Много деяния има човека, които се считат за грехове и повреждат живота му. То зато и народът казва за някой: е, на тоя живота му е греховен живот. Сестрици, да ви питам. Моя Жеко миналия Великден да вземе да се напие и да заспи по време на литургията в църквата, и като захърка, направо заглуши отеца, бе. Ау. Грях ли е? Е. Грях е той. Той си е грях. Този, който нарушава светоста на празника, върши грях. Ти той не го ли знаеш? Абе, знам го, бе. Е, сега като се върна, значи няма да му давам да близне повече. Ни вино, ни ракия, ни бира. Аз ще ги изпия. А, грехови той. Моята свекърва, веднъж ми вика... Ти не я слушай. Твоята свекърва аз я помня от младини. Тя беше много шавлива и така по тънката линия. Не я слушай. Ти на нея приличаш, ма... Та моята свекърва веднъж ми вика, че ако работя в неделя или на празник, ще си опростя греховете. Не, няма да можеш. А, що? Неделите и празниците са малко за всичките ти грехове. Нема да стигнат, не. Ако рече човек, може да си опрости греховете. Може. Тъй ли? Я кажи как може да се опрости, как може да стане това? Слушайте сега, имаше един орач в наше село, който ореше по време на преображение Господне. Щото имал 10 деца, какво да прави сиромах човека, трябва да работи. Да. И свети Петър и свети Илия го гледат отгоре и вместо да го осъдят, те го благославят и нивата му роди страшно много. Знаете ли, че в нашия манастир имаше един калугер, който се помолил на Бога да му прати да види поне един праведник. Да не му е показал твоя Жеко? Мастай го, Жеко, намирам, а пей, Жеко. Не. И дошъл един ангел и му казал: тръгни из селото и където видиш чист златен огън да гори, е там живее праведен човек. Ами то в нашия дом огънят винаги е светъл, значи сме праведни. А че той в нашия, ма как да не? Вие са, Жеко, праведни. Той не е за вярване. Ще... Казвай, де, кажи, какво стана с калугера? Добре, значи калугера отива в селото и почва да гледа от къща на къща. Те. И в една къща гледа, ау, огъня като слънце грее. Почукал той вътре. Живеела една вдовица. И тя тъчела бяло платно. Какво правиш, чедо, пита калугера? Ох, дядо, имам деца, а нямам мъж, вдовица съм, децата са сираци. И ей сега течето като и бяло платно, да ги облека в хубави риски, да не страдат, че са сирачета. И тогава отецът казал: ау, чедо, прави каквото правиш, защото знай, че ти нямаш никакви грехове към никого. Бре, и много поучителна история. И те човешките грехове са много. И само работата по празничните дни може да върне на човека той, дето е загубил. Щото човеците се губят понякога и трудно намират праведния път. Абе, добре, че може да послушаме ние някоя хубава песен и да спрем да говориме за греховете. А? Хайде! Ще много море, пак при тебе се завръщам, бащи дом смирен. Пусте двора, питам нея твоите очи, празни стаите не меят, мъкъв не горчи. Вяра и надежда в твоя корен стар.
огнището си вее пепел и тъга. На иконата светле майчина сълза. Паяк снишка от коприна, бял саван тъче. Миналото да покрие, времето да спре. Ей, от кога я чакаме ние тая среща? Няма как. Всичко трябва да си разкажеш. Почваме от Владимирово, което е в коя община? Монтана. Айде сега, казвай какво беше твоето детство. Моето детство е било хубаво детство. Аз имах предвид, че съм обичано дете бил и гледано. Това е най-важното. Аз не сравнявам детството дали си имал много възможности като богатство или не. Въпросът съм бил щастливо дете, играл съм на воля и съм получил добро, предполагам, възпитание, което до ден днешен се старае да съм си такъв, какъвто съм си бил. А някой в твоето семейство пееше ли? Как изобщо се обърна към музиката и пеенето? В моето семейство никой не е пял. Имах съседи, които дядо Христо, който свиреше на кавал. И оттам така се започнах, се запалих от малък още да пея. Нали, сега няма да казвам като всички, от малък прохождах на сцената и... От три годишен знаеме. Постепенно са станали нещата. По-странно стана започването ми в музикалната паралелка, ученето в Монтана. Да, как стана това? Ами на този дядо Христо с съпругата му, баба Цветка, отидохме на изпит в музикалното с нея, без майка ми да знае. И мислех, че няма да ме приемат и ми приеха и трябваше като се приберем да обясним, че аз трябва да уча в музикалното. Ръка ми подаде, за да влезе в музикалното, Лилия Бойчева, която тя е много добър педагог, цял живот само с народно пеене се е занимавала. След това в моята кариера много допринесе и Силвия Николова, която ни беше и диригент на хора. Аз бях и солист в музикалното училище на нашия хор. Бех най-добрия народен певец, защото бех единствен. Разкажи ни за песента "С Бого, мамо". "С Бого, мамо" е една моя песен, която е много лична. Това е и моето детство. Имаш така сътресение в детството ми. Още в 10-ти клас аз си загубих майка ми. И татко ми беше инвалид и той също почина, но това беше преди не много отдавна са тези години. Тогава аз 94-та, тя 93-та година почина, аз 94-та година я написах. И тогава даже в музикалното не знаеха дали въобще ще продължа с музика. И си я бях записал в едно студио в Лом. Така си седеше. И мислех, че никой няма да излезе на бял свят. И така стана, че 2011 година участвах, това ми беше първата песен на фестивала. Но за мен е много скъпа песен, която в моето село специално, когато пея, задължително я пея. Кажи сега нещо за Златен кестен. Наградите. Златен кестен, за първата година участвах с "Падаща звезда".
на Светослав Лобушки. И тогава спечелихме наградата на един от основните спонсори. За мен това беше първата сцена така от поп-музиката, която е забавната. След това съм участвал с До мене спише една балада, също на Светослав Лобушки. И съм участвал с песен Лято на Иван Йосифов, който е фолклорни пише, но ми написа една песен. Това беше точно при пандемията годината и спечелихме приза на покойния Евтим Евтимов, Лека му пръс. И радвам се, аз обичам да пея така шлагерни поп-песни, които са естрадните, и фолклорните македонски, които са по-съвременни. Много ти благодарим за това гостуване, да си ни жив и здрав, пак да дойдеш. И аз ви благодаря, и вие бъдете все така усмихнати. Да, благодарим. Благодаря ви, бъдете и вие живи и здрави, на всички зрители да бъдат благословени. Строил камъка сърце.